Грамотност и разстройство с дефицит на вниманието и хиперактивност и разстройство с дефицит на вниманието. Какво е грамотност? На най-елементарно ниво да сте грамотни означава, че можете да четете и разбирате информация, представена в различни формати, например думи, графики, таблици, картинки. Да пишете и говорите по начин, който привлича вниманието от другите. Да слушате и задавате въпроси, за да разберете и оцените мненията на други хора. Да споделяте информация, използвайки информационно и комуникационни технологии, като електронна поща и мобилен телефон. Какво се случва в говоренето? Организиране и планиране на това, което искате да кажете. Запаметяване на правилните думи. Употреба на правилни граматически конструкции. Запомняне последователността в устно изложение. Правилно произношение на думите. Какво се включва в слушането? Бързо разбиране на звуковете и думите. Способност за различаване на сходни звукове и думи. Способност за запаметяване, последователност от нова информация, например инструкции. Способност за разбиране фигурите на речта. Какво се включва в четенето? Способността за прочитане на думи и изречения с цел разбиране основната информация в даден текст, улавяне на ключови точки, съобщения и идеи. Способността за разбиране и анализиране на текста и след това за формиране на мнение относно прочетеното. Способността за преглед на собствената писмена работа, за откриване на граматически и правописни грешки. Гладко и изразително четене пред публика. Какво се включва в писането? Правопис. Правила за правилното изписване на думите. Граматика. Комбиниране на поредица от думи за формиране на смислени изречения. Пунктуация. Пунктуационните знаци показват как да се прочете изречението. Писменно развиване на идеи с логическа структура. Ясно начало, сложение и заключение. Изготвяне на разбираем писмен текст. Как разстройството с дефицит на внимание и разстройството с дефицит на внимание и хиперактивност повлияват на грамотността? Всеки човек с разстройство с дефицит на вниманието и хиперактивност и разстройство с дефицит на вниманието е уникален индивид. Запомнете, че не е задължително трудностите, които имате, да бъдат същите като нечии други и стратегиите, използвани от други хора, е възможно да не са подходящи за вас. Разстройството с дефицит на внимание и хиперактивност и разстройството с дефицит на вниманието може да има следното въздействие. Говорене и слушане. Трудности във вниманието и концентрацията. Замечтавате се без да осъзнавате дори и по средата на разговора. Загуба на интерес и отвличане на вниманието от нещо друго в класната стая, когато слушате другите. Довършване изреченията на другите или прекъсване. Трудно запомняте разговори или спазвате указания. Четене. Тенденция за недоглеждане на детайли, която води до грешки в работата по време на занятията или при писане на домашната работа. Писане. Да организирате себе си и собствените ресурси може да затрудни започването и завършването на писмената работа. Това може да повлияе също и върху курсовите работи и преговора за изпитите. Трудности в спазването на крайните срокове. Губите или поставяте на грешно място нещата, които са ви необходими за съответната учебна дейност. Затруднявате се едновременно да пишете и да слушате. Затруднявате се да извличате най-важната информация по време на уроците. Помогни си сам. Вие би трябвало да обсъдите адаптациите, които ще ви позволят максимално участие и успешност, като например
кратки почивки, които ще ви позволят да изразходвате енергията си, за да сте по-концентрирани, когато се върнете в час. Да използвате техники за управление на времето, за да сте в течение с текущите задачи и да спазвате крайните срокове. Подточка. Използвайте функциите за хронометър и аларма на мобилния си телефон. Създайте си списък да направя и отмятайте всяка задача, след като я завършите. Направете си план за работа и подредете задачите по приоритет, като започнете с тези, които имат поставен краен срок. Използвайте Microsoft Outlook, за да задавате напомняния в календара си. Използвайте техники за планиране, чрез които да контролирате учебната си площ или бюро. Маркирайте, подчертавайте или цветявайте важните части от задачи и бележки. Можете да го правите и с Microsoft Outlook. Използвайте самозалепващи се бележки и списъци да направя. Залепете ги край бюрото си и ви си настройте напомняния на мобилния си телефон. Ако кликнете на линк "Кога да разкрия увреждането си", ще получите повече информация относно това кога и как трябва да кажете на някой за увреждането си. Ако кликнете на линк "Организирай себе си", ще получите повече информация относно как да управлявате по-ефективно времето си. Подкрепа от преподавателите. Вашите преподаватели би трябвало: подточки. Да ви позволяват да правите кратки почивки на редовни интервали. Да ви позволяват да въртите в ръцете си кламер или пластелин, когато не ви свърта на едно място. Да разбират, че вашето непрекъснато бърборене не е умишлено лошо поведение, а е част от вашето състояние. Да разделят големите задачи на малки подзадачи, за да ви помагат да поддържате вниманието и концентрацията си. Да ви снабдяват с писмени разписания и инструкции. Да ви позволяват да използвате мобилния си телефон в час, за да си задавате напомняния и да си настройвате аларми или таймери. Да ви позволяват да записвате сесиите на диктофон, ако много се затруднявате едновременно да слушате и да си водите записки. Да създават правила при групови дискусии с цел спазване реда на говорене, като например: разрешено е да говориш само тогава, когато държиш линията, която се предава в кръг. Ако все още не се възползвате от препоръчаните тук адаптации, принтирайте копия от тези страници и ги използвайте като начална точка за дискусия с преподавателите относно това какво би могло да се направи, за да можете да извличате максимална полза от тяхното преподаване. И запомнете, можете да изберете да направите това и в личен разговор, ако предпочитате. Ако кликнете на линк "Конфиденциалност", ще получите повече информация относно това, как вашият преподавател трябва да пази личната ви информация неприкосновена. Полезни връзки. Следват линкове. Линк "Що е разстройство с дефицит на вниманието?" Линк "Ръководство за родители, тест за оценка". Линк "Портал за литературно общуване на младежи с увреждания".